видео ще е 10 неща, които са по-различни в образованието в Англия, отколкото в България. Съжалявам за странния бекграунд, просто в къщата ми няма светлина и това е единственото време, в което има сравнително малко преминаващи хора около мен, така че това е. Много хора в България искат да отидат да учат висше образование в Англия, защото смятат, че образованието там е по-добро и общо взето всичко в чужбина е страхотно. По дърветата растат пари. Има какви ли не причини. Ти от ли си аз как ще остана да уча в България, аз да не съм ти някакъв ростак. Кой ще работи тук за 500 лева? Това само за губеняците остават в България. В чужбина всичко е много по-добро. Имам една приятелка в Англия, която печели по 5000 паунда на месец. С тази диплома отново български може да си избършиш. Дали образованието в Англия обаче наистина е по-хубаво? Аз уча в пансион. По принцип, училището, което аз уча, е частно, така че няма как да го давам като генерално заключение за това какви са всички училища в Англия. Затова пак казвам, това си само мои лични впечатления, но съм се постарала да ги събера по някакъв такъв начин, така че да генерализирам общо взето 10 основни разлики на образованието в Англия и България. Номер 1. Ако обичате да ставате късно, това до някъде ще ви хареса, защото в Англия получавате 1 час гратис. Тоест, училището започва в 8:30, но Голямо. Но. в Англия сте на училище от 8:30 до 16:30. Да, 8 часа училище. Не е много готино. Като по принцип, разбира се, имаш час и половина почивка на обяд. Но, има ли значение дали си в почивка или не, ако киснеш даскал? Номер 2. В България, в много училища поне, докато завършите, учите колко там? 11, 12, 10 предмета, нещо такова. Абе, супер много предмети са във всеки случай. В Англия, в Англия не е така. В Англия се учат в това, което е A-level или Sixth Form, което е еквивалента на 11 и 12 клас. Те му викат Sixth Form. Се учат точно не 10, не 9, не 5, 3 предмета. По принцип, ако сте много ученолюбив, може да вземете 4. Всички учители и директора лично ме посъветваха да не взема 4 предмета, защото ще се натваря прекалено много и не знаете колко е трудно с 4 предмета, как ще се оправиш. Мисъл, те и 3 си много. Ама 4! Предметите са напълно свободно избираеми. Може да си изберете всякакви предмети. Има огромен избор. Наистина, в моето училище има 20 предмета, които се предлагат. Номер 3. Това определено ще ви хареса много. В Англия има Много ваканции. като основните ваканции са 2. Коледна и великденска. Като коледната и великденската ваканции са по 3 седмици. Така, в Англия няма 2 срока. Имаме 3 срока. Първи срок Michaelmas Term, втори срок Lent Term и трети срок Trinity. Така, тези 3 срока се делят отделно на още 2 полусрока. Тоест, във всеки срок има една полусрочна ваканция. Не междусрочна, полусрочна, приятели. Всяка полусрочна ваканция е дълга по 10 дни. Буквално се получава, че на всеки 6 седмици имате по 10 дни ваканция. Първи срок – 6 седмици учене, 10 дни ваканция. Още 6 седмици учене, край на срока, коледна ваканция. След това имате втори срок – 6 седмици учене, 10 дни ваканция. После 3 седмици учене, 3 седмици ваканция. Още 6 седмици учене, 10 дни ваканция. Мисля, че имаме 4 седмици до края на годината и това е. Така че имаме страшно много ваканции, което е добре, защото сме прекалено натварени с това учене на 3 предмета. Разлика номер 4. Това вече няма да ви хареса. Хората не преписват толкова много. За съжаление, Англия очевидно не е преписваческа държава. Случи ми се наскоро, понеже имах цяла седмица изпити. Не казвам, че съм преписвала. Не съм. Не го правете. Това е лошо. Не се преписва. Преписването е много лошо. Много лошо. Буквално ми се случи, че едно момче го хванаха как преписва и целият клас говореше за това нещо, все едно е. Вау, той преписва! Аз повече няма да говоря с него. Номер 5. Всичко тук става онлайн. Ако имах малко повече батерия на iPad-а си, щях да ви покажа, че всичко, буквално, абсолютно всичко тук е онлайн. Всичките ми домашни се поставят на сайт, който е наречен Google Classroom,
където учителите ми постват всякакви задачи, които имаме, всякакви домашни assignments, като общото всичките ми домашни през цялата година съм ги писала само на компютър. Почти никога не ми се е налагало да пиша нещо на хартия. Всичките си записки в часовете също си ги водя на iPad или на телефон или на компютър или нещо подобно. Като най-интересното е, че тук буквално може да отидеш в часа и да кажеш: съжалявам, нямам тетрадка, нямам хартия. Може да си водя записки на телефона и те ще ти кажат: добре. Само понякога си водя записки на телефона и реално се случва така, че да си отворя Facebook, Instagram, да си проверя харесванията. Номер 6. Най-вероятно е само в училището, където аз уча, защото в много държавни училища това не е разпространено, но в училището, в което аз съм, е пълно с много националности. Казвам много, имам предвид 30 националности. За училище, което е с 400 ученика. И въпреки всичко има само една българка. Ако в България сте свикнали по някакъв начин класа ви да е супер еднотипен, всички хора са бели, всички хора са от вашата националност, вашата раса, вашия социален статус. Не, това не е точно. Хората в класовете ви до някаква степен са доста еднотипни. В Англия това не е така, което до някаква степен е хубаво, защото научаваш как мислят различните националности, какъв им е менталитета, с кои хора би си паснал и с кои не. Номер 7. Имаме униформи. И знам, че доста училища в България най-вероятно ще ми кажат: Ама ние имаме униформи, това не е разлика, да. имам предвид наистина униформи, които трябва да ги носиш всеки ден. И не е само тениска, не е само риза, не е само вратовръзка. Говоря ви за пълна униформа. За малките ученици, които са от първа до пета форма, основната униформа е с една бяла риза, зелено сако, вратовръзката на училището и пола и черпогашник и обувки, които са черни. Като това, което съм аз, което е Sixth Form, реално нямаме униформа, но трябва да се обличаме в бизнес стил облекло, т.е. с костюм, риза и така. Общото униформата е задължителна, като в България моето училище имаше униформа. Униформата беше тениска и сако и никой не ги носеше. Тук, ако не се появиш с униформа, няма да те допуснат да влезеш в часа. Много несериозно си ги взимат тия селски униформи, но няма лошо. Учиш се на дисциплина. В началото на някои хора не им харесва, но има си и предимства. Няма какво да му мислиш всеки ден какво да обличеш. А и реално, като ти свърши учебния ден, може да си обличеш твои си дрехи отново, така че не е чак такъв проблем. Следваща разлика. В Англия има страшно много извънкласни дейности. Страшно много. Като те не са пожелателни, те са задължителни. Карат ви да ходите на поне два клуба на срок, като има наистина много различни клубове, много различни спортове. Имаме поне 10 спортни зали и нямаме библиотека. Но има футболни игрище, плувен басейн, тенис кортове, бадминтон кортове, още едно ръгби игрище, игрище за сквош. Какво е сквош? What the fuck? Фитнес зали, спининг зала. крикет игрище, но няма библиотека. Като всички тези спортове и активности се насърчават страшно много. Те са точно толкова важни за университета, колкото и оценките ви реално. Така че на някои хора това определено би им допаднало. Аз не съм спортен човек. Избрала съм всички видове активности, които не са спорт. Следваща разлика: в Англия няма класове. Сега ще ви кача един скриншот тук, който аз самата го открих преди 2 седмици. И реално най-накрая разбрах английската система, защото, повярвайте ми, цяла година съм тук и нямах никаква представа какво е това. Така, имат първа година, втора година, трета година, четвърта година, пета година, шеста година и тук се получава някаква стоп линия и започва. Първа форма, втора форма, трета форма, четвърта форма, пета форма и шеста форма, която има 2 години. Като те са разделени на Lower Sixth и Upper Sixth. Това си странната система. Представете ли си англичаните на абитуриентски бал? Те няма да са като 1, 2, 3. Аз ще като някакво. Year 6, first form, second form, third form, fourth form, fifth form, lower sixth, upper sixth.
Английската система е много странна. Наистина, аз също не разбирам, защо трябва да броят до 6 и после да започват отново. Не са ли се научили да броят просто до 10? То с 3 предмета. И последната разлика общото не е като в България. Образованието не е като в България. Учителите имат други изисквания. Животът е друг, менталитетът е друг. Хората са други. Като реално хората наистина очакват да учиш. Знам. Ако видеото ви е харесало, дайте му един лайк. Също така се абонирайте за канала ми. Може ли да напишете един коментар. И може да ме последвате в Instagram, Snapchat, всички социални медии. Чао! До скоро!